Пред Тебе стоим, Боже, в този час. Идваме, Татко Небесен, в името на нашия Господ и Спасител Исус Христос. Молим Ти, Боже, за този прекрасен чудесен ден, това чудесно благодарение, което даваш на тази земя, Господи Боже. Молим Ти, Боже, че е дал възможност да чуем, да приемем и да тази благовест, която е дошла до нас, наистина, Татко Небесен, да приемем за нас и да спасим чрез вяра в Тебе, Господи. Защото Ти преди 2000 години дойде на тази земя и умря за греховете на всеки един от нас. И наистина ние сме благодарени, че още да бяхме грешници, Исус Христос умря за нас. И не само умря, но е възкръснал и сега се отдясно на трона на Отца. Аз съм Ти благодарен за всеки един брат, всяка една ста, всеки един човек, който е прекачал прави на Твоя дом. Когато Ти, Боже, всеки един човек, който е приел Тебе, Господи, като Господ Христос. Когато всяка една църква и във Варна и в села и отвее, Господи Боже, където се проявява Твое Слово. Молим Ти всички пастири, Господи Боже, всички проповедници, Господи Боже, всички служители, които са сложили ръка на работа и вървят напред, Господи Боже. В Твоята ръка остави църквата като цяло, Господи Боже. Наистина ни благослави, укрепяй ни, Господи Боже, и Те молим, пази ни от заблуди, пази ни от лъжеучение, пази ни от всяко нещо, което би ни отдалечило от истината. В Твоята ръка оставам сега. Ето, изказаха се нужди, Господи Боже, ето се представи своя дом, Господи Боже, своето семейство. Ето Евангел, аз Ти удача, да молим за работа, брата вече има работа. Благослови и Те молим, татко, да са съпруга и път който Той Те пара, Те познае да бъде спасен. В Твоята ръка оставам, Господи, си стая лица, Господи Боже, и нейния дом. Не забравяй никого от тях, Господи Боже, знаеш проблемите, които имат. Ето сега каза сестра Живка, Господи Боже, която също има големи проблеми. Моля Ти, не забравяй, Боже, сестра Радка, Господи Боже, тя беше на 93 години, Господи Боже, но продължава Те верата сила, Те е една от нас, Господи Боже. Макар че няма след нас, ние знаем, че Те е една от нас. И Те молим, Ти укрепи, Господи Боже, и физически, и духовно. Словото Боже казва, че Бог е поставил граница на човешки живот, който човек не може да прескочи, не може да премине. Но Те молим, Господи, нека Твоята воля да бъде за нейния живот. Сега Те молим, Татко, примени от сърце на сърце, Господи Боже. Ето дигнаха се ръце, изказаха се нужди. Знаеш на всеки един проблемите, изпитанията, трудности, през които преминаваме в тези трудни времена. И аз Те моля, Татко, Ти погледни благословно и милостиво. Там, където е нужда от работа, Ти дай работа, Господи Боже. Там, където е нужда от изцеление, ето брат Нехат, Господи Боже, ще в болница, изцели съвършено. Нека Ти може да кажа всичко, Господи Боже, но важно е какво казваш Ти, Господи Боже. Защото преди 1000 години, Господи Боже, при Тебе на куци прохождаха, себе прогледаха, не ми проговаряха, прокажи бяха очиствани. Ние знаем, че при Тебе, Господи Боже, има сила, Господи Боже, за спасение, сила за изцеление. Наистина, преди 2000 години, Господи Боже, Ти никога не върна. И Словото Боже в Евреи 13 казва, че Ти си същия вчера, днес и завинаги. И ние го вярваме, Господи Боже. И Те молим сега, Господи, премини от сърце на сърце. Чуй всяка една молитва, Господи Боже. Наистина Те молим, отговори всички според Твоята воля, Господи. Нека Твоята воля да бъде и за живота ни, и за детето ни, Господи. Сега Те молим, Татко, благослови Словото Си и нека Словото Ти да извърши това, за което Ти го свърши този час, Господи Боже. И цялата слава е за Тебе. Моля Те, Боже, да една стъп предложи, Господи Боже, да се молим за децата ни, Господи Боже. Наистина, Татко Небесен, Те моля, им семейства, родители, съпрузи, деца, внуци, които не Те познават, Господи Боже. Това е най-голямата ни болка, Господи. Това са хората, които обичаме, които сме създали, Господи, с Тебе, Господи Боже. Това са хората, с които живеем, за които даваме залата си, Господи Боже. Не жалко, че един ден ще дадем за винаги. И сега Те молим, Господи, дай им това благоприятно време, да Те познаят, да Те приемат и да бъдат спасени. Моля Те за малкия ангелче, Господи Боже, който представи с ангелите, Господи Боже. Моля Те, Господи Боже, Ти го си съвършено. Знаеш, Боже, каква е, Господи Боже. Пред Тебе няма нищо невъзможно, Господи. Моля Те за всето на стата, Господи Боже, който го представи, който е паднало, Господи Боже. Ние Те молим, Татко, Ти работи, Ти изцелявай, Господи, Ти деца, Господи Боже. Всичко остане в Твоята ръка, Господи Боже. И знаем, че Библията казва, че Бог може да направи несравнимо повече, отколкото искаме и да мислим. Ние може да сме виждали Твоята сила в живота си, Господи Боже. Ние сме виждали Твоята сила в събранието ни, Господи Боже. И Ти казваме, продължавай да изцеляваш, Боже. Продължавай да спасяваш, продължавай да вършиш делото си и се нас, Господи Боже. Може си малка църква, Господи Боже, ние Ти обичаме и усещаме Твоята божествена любов в събранието ни, Господи Боже. Цялата слава за Тебе, Господи Боже. Молим Те, Боже, за тези брати, които ги няма в този час. Ето брат Гоши, къде ще ги няма, Господи Боже. Всички останали брати, къде няма, Господи Боже. Моля за църква, Господи Боже. За страфаните, моля, Боже, брат Фели. За всички брати си Те моля, когато ги няма в този час църква, Боже. Ти ги благослови, Ти ги укрепи, Господи Боже. Ти ги дръж в своята свята ръка в този час. Сега Те моля, благослови Словото Си в името на Отца и Сина и Святия Си моли. Амин, Татко. Амин, Господи. Амин. Слава да бъде, Господи. Седи да включи. Вчера, когато разсъждах върху на Слово,
така тони в главата, мисълта. Знаете сега, имаше една хронология. Говорихме за молитвата, говорихме за Божието Слово, говорихме за промяната, която Бог трябва да извърши всеки един от нас, разбира се, не без наше участие миналата седмица. Днес ще говоря за благовестието Христово. Това е нещо, което Бог е оставил на земята и това е чрез което Бог докосва и продължава да спасява и днес. В Римляни 1.16 се казва така. Това каза апостол Павел. Защото не се срамувам от благовестието Христово, понеже Божия сила за спасение на всеки го, който вярва. Първо на едина, а после и на езичника. Слава да бъде Господа! Значи, благовестието Христово е Божия сила за спасение на всеки го, който вярва. Както преди малко, докато говорихме, така споделих, живота, който живеем на тази земя, има начало, има и край. И аз винаги определено да ви кажа, когато проповядвам Божието Слово, винаги довеждам нещата от там, човек трябва да направи своя избор днес и сега. Ако не си се колебаял как да живееш, кого да следваш и на кого да вярваш, днес би желал всеки ден да направи своя избор за себе си. Живота има начало, има и край. И избора, който имаш в този живот, го правиш сам ти за себе си. Никой не решава вместо тебе. В Римляни 5 глава, 12 стих, се казва, че това са неща, които трябва да ги вземем, разбира се, да може да направим избора си. В Римляни 5 глава, 12 стих се казва, че когато Адам и Ева се грешиха, че Адам и Ева греха премина във всички човеци. Всички хора, реално след Адам и Ева, са грешни. И Словото може да каже, че никой не заслужава да се прослави пред Бога. Защо? Поради това, че е грешен, поради това, че производ Адам и Ева. Някой може да ще каже, какво е аз вина, че каква е моята вина, че Адам и Ева се греши. Да, ти може да нямаш никаква вина, но това е нещо, което идва от Адам и Ева към всички човеци. В Римляни 5.12 се казва така. Затова, както че си един грех, че си един човек греха преди света и че греха смъртта и по този начин смъртта мина всички човеци, поне не всички се грешиха. Това е реалността. Някой може да ще каже, ама как се получава това? Да, това са неща, които са станали във времето. Пред време, когато Адам и Ева не послушаха Бога, Бог им каза, не яще от плода да познаят доброто и злото. Всичко друго може да правите. В един миг те решиха да се грешат. И когато се грешиха, виждаме следствието от това, че Бог е изгърнал Адам и Ева от Едемската градина и че тях греха мина всички човеци. И в Римляни 3.20 се казва така, поне всички се грешиха и не заслужават да се прославят от Бога. Това е. И сега видим, някой ще каже, добре, какъв е изхода за мен днес? Каква е надеждата за мен днес? Как мога да бъда спасен? Как мога да наистина да им усещането, че Бог ме прости греха, че Бог ме е приел? В Римляни 6.20 казва така Словото Божие така. Римляни 6.20 заплатата на греха е смърт. А Божия дар е вечен живот в Христа Исуса, нашия Господ. Виждаме ярък контраст, две крайности. А ако човек остане в това свое непокаяно състояние, разбирайки, че има един, който чрез когото греха навел на света, това е Адам. Виновен или невиновен, това знание идва към тебе и днес. От теб зависи дали ще го приемеш и кажеш, Господи, аз съм един грешник, който потом към Ада. Ти можеш да си много добър човек. Аз много път съм казал и пак ще кажа, не е задължително да са лоши хора. Много добри хора ще бъдат в Ада. Знаете ли защо? Защото не си се покаяли и не са приели единствения Спасител. Исус Христос сам каза в Йоанна 14.6. Аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не дохожда при Отца, освен чрез мене. Слава да бъде, Господа! И това, което Бог е оставил за нас днес, като християни, и чрез което ни е докоснал, и чрез което иска и да споделим на хората, вестта, това е именно благовестието. Самата дума благовестие е от блага вест, добра вест. Добро съобщение. Сега, в живота всеки ден от нас се получава добри вести. Значи, и до време, когато жената забременява и разли, как е една добра вест, имаш син, имаш дете. Това е добра вест. Когато пара са имаш шестици, това е добра вест. Когато не са ожени, пак е добра вест. Има много добри вести в живота, които са жегвали сърцата ни и които са ни радвали. Но тази вест е нещо много по-различна. Тази вест има вечна стойност.
Това не е нещо, което е мимолетно, да те зарадва днес и утре пак да натъжи. Напротив, това е нещо, което има вечна стоеност. Защо? Защото благовестието е Божия сила за спасение на всеки го, който вярва. Това е истината. Не се иска голяма философия. Всичко е толкова просто и толкова обикновено. Има един, който иде на тази земя преди 2000 години, който остави славата в небето и дойде на тази земя и даде живот си откуп за мен и за теб. Ако Исус не беше дошъл, то от нас никой няма да има надежда за небето. И наистина, благодарим да Бога, че това благовестие достига и до нас днес. В Галатени 1 глава апостол Павел пише относно благовестието, относно идването на Христа на тази земя. Галатени 1, 3-4. Благодат и мир да бъде на вас от Бога Отца и от нашия Господ Исус Христос, който даде себе си за нашите грехове, за да ни избави от настоящия нечист век според волята на нашия Бог и Отец. А че виждаме, Исус защо даде себе си? Не да продължим да живеем там, където сме били. Не да бъдем отново греховете си и пак да плачем и да стенем в това старо състояние. Напротив, Бог изпрати Христос, за да ни избави от този свят. Да ни даде вечен живот. И това наистина, още в тази век, се казва в Исаия 55:6, търсете Господа, докле може да го намерите. И аз вярвам, че Бог дава благоприятно време на всеки един човек на тази земя да чуе веста, дава му време да осмисли нещата, дава му време да избере. И жалко, ако човек пропусне тази възможност. Има хора във времето, вижте, погледнете, ако погледнем сега, преди 2000 години Христос проповядваше, получаваше. Имаше хора, които казаха, осадна на Господа. Мина една седмица. Сега седмица много тези хора казаха на Пилат Баптистки, разпни го. Това не е вяра, разберете ме. Ако ние вярваме само от днес, защото получаваме нещо от Бога, а утре сме срещу Бога, поради нещо друго, което е срещу нас, това не е вяра. Истинската вяра не се основа на това, което виждаме днес, а се основа на това, което Бог казва. Това, което Божия Слово ни казва. А той казва, аз ви давам вечен живот чрез вяра в Господ Исус Христос. И нещо, което е много по-ценно. Йоанна 16 глава, 2-3 стих. Сам Господ, когато ще си отива от тази земя, събра своите любими апостоли, ученици и им каза, в дома на отца ми има много обиталища. Отивам да я приготвя място. И като я прави място, ще дойда да взема там, където съм аз, да бъдете и вие. Сега хората са вълнуват от много неща. Как ще стане грабването? Ама кога ще стане Тифлис? Ама печата? Това са реалности, това ще бъдат, да? Ама голямата скръп, ама гнева, Божия гняв. Вижте, ме вълнува, знаете кога? Вълнува, когато дойде Бог, аз да бъда одобрен от Бога. Бог да ме приеме. През кой ще премина? Ще падам, ще ставам, ще... Кой ще... Не ме вълнува. Вълнува да мога да кажа като апостол Павел. Пътя свърших, вярата опазих. Нашата цел е да бъдем одобрени и угодни на Господа. Защото самото Слово Божие казва, че при Богът им ще има хора, които ще кажат, Господи, Господи, не в Твое име правихме това или това. Господ каза, съжалявам, не ви познавам. Махнете се от тук. Значи при Бога винаги има две възможности или две опции. И да каже ела, и да каже махни се. Това е било винаги така. Единственият път към небето, единственият път да познаем Господа, това е сега и днес на тази земя. Йоанна 17:3. Само Господ казва, а това е вечен живот, да познаят Тебе, единният истинен Бог и Исус Христа, когото си изпратил. Виждаме колко е елементарничко. Самия Господ, Йоанна 19:30, когато пише на Голгота, той каза, свърши се. И замина. Той завърши това, за което беше дошъл. И няма нужда ние да прибавяме нищо на това. Понякога хората си казват, да, Исус умря, ама и не трябва да правим нищо за нашето спасение. Не. Твоето спасение го направи друг вместо теб. Исус Христос умря заради твоите грехове. И това е дар по благодат. Сега, кой значи дар? Това ще разсъждаваме. Дара не струва нищо за този, който го получава. Но дара струва нещо за този, който го дава. Мисля, че разбрахте. Аз получавам нещо дар. Аз трябва да го приема и да го се радвам. Но има един, който заплати цената, да мога да получа това спасение. Господ Исус Христос заплати цената за моето спасение чрез кръвта си,
чрез жертва, която беше за целия свят. Това е истината. Нищо няма никаква философия в това нещо. Сега, когато се говори, благовестието Христово, сам Господ Матея 4:17, когато започна своето реално служение на тази земя, каза: покайте се, понеже Божието царство наближи. Значи самото благовестие води човек към покаяние. Значи, жалко е, ако не само се ограмотяваме, а продължаваме да живеем там, където сме били. Преди време, аз много пъти да споделям, фарисеите, тези хора говориха за Бога, но сърцата им бяха далеч от Него. И той Господ ги заближаваше. И той им каза: ако вие не повярвате на това, което аз казвам, никой от вас няма да е там в небето. Разбира се, Бог обича всички хора. Той дели хората на фарисеи, на юдеи, на епирници. Има хора, които са повярвали и са покаяни, и Бог ги приема като свои чеда. Има и такива, които отвърнят благата вест. И много път са казали: Фари, живей си живота, бе. И аз шпи, но си дойдех. Това е философията на този свят. Обаче, колкото е добре да живееш, преди време чух така за един добър човек, философ. И накрая негови приятели го изпращаха и всеки се опиташе с колко по-хубави думи да го изпрати. И накрая един каза така: в края кажете един живот, колко да е успешен, завършва се една голяма трагедия, наречена смърт. Това е същата живота в този свят. Та свърши за тази земя. Обаче Словото Божие каза, че когато пръста се върне обратно пръста, духът и душата отидат при Бога, който ти ги е дал. И при Бога той тебе ще свидетеля. Ад или рай. Всички знаят, че ли история за богаташ и Лазар. Богаташ е живя разкошно, разпуснато не се представяше от нищо. Всеки ден купони, яден и пиене. Колко хубаво, нали? Всичко те е. Имаш си парите, имаш богатствата, имаш си всичко. Обаче Лазар беше сиромах, задоволяваше с това, което имаше, но смирено чакаше отеката от Господа. И когато един двама се отидаха по местата, един беше в ада, другия беше в рая. Защо? Не за това, че беше богат и един или други. Не, защото един беше там свой избор на тази земя. Беше избрал да повярва Господа. Не се представяше какво ще иде. Дали ще бъде болен, дали ще бъде беден, дали ще има, дали ще няма. Важното е, наистина, както апостол Павел каза, научих тайната и да съм в изобилие, и да съм любимък. За всичко имам сила чрез онзи, който ме подкрепява. Слава да бъде Господа. Когато приемем благовестието, ние не приемем просто... Вижте, аз много пъти обичам да кажа, аз създавам книгите в този свят на две. Това е Божието Слово, това е книгата на книгите и всичко останало. Нищо няма, което има аналог с тази книга. Това е Божието Слово, което Бог е оставил до всички човеци. И в Римляни 4.25 Римляни 4.25 се казва така: говори се нашия Господ Исус Христос, който бе предаден за прегрешенията ни и бе възкресен за оправданията ни. Или проблема с греховете вече е решен. Евреи 10.17 сам Бог казва: и греховете и беззаконията ми няма да помня за винаги. Това казва Бог. Не, че Бог не може да помня. Бог съзнателно забравя целият наш стар живот. Всичко това, което сме били до днес. За Бог е важно днес и сега и на къде вървиш. Това е важно за Бога. Бог забравя всичко. Помните ли разборите на кръста? Какво направи този човек? Началото двамата се подиграха на Господа, заедно с всички останали. И двамата се подиграха. Обаче много от Евангелията пише, че в Лука 20 глава, 3-20 надолу, там вече пише, че и ние се осъзна и каза: ей, чакай, спри. Викам другия: ние с тебе сме престъпници, лоши хора. Ние заслужаваме нашето място. И двамата се направи много мръсти в този свят, заслужаваме да вървим на кръст. Ама този човек, той е свят. И той каза едни чудесни думи, които бяха, това беше покаяние. Каза: Господи, спомни се за мен, когато дойде страшно си. И Господ му каза: ти още днес ще бъдеш с мен в рая. Виждаме колко е лесно спасението. Две думи от сърце пред Господа: покаянието. Не се изкривище, фарисеите на времето говориха много думи. Значи, чел съм за фарисеи, специално че и за юди, там за книжите, те са обичали да повтарят по много пъти тези думи, да показват по начин своята почет към Бога. Бог иска, не иска много думи, Бог иска искрени сърца. В втори летописи 16.9, това е един от задните стихови. Втори летописи 16.9. Словото Божие казва така: Божиите очи тичат насам натам по лицето на цялата земя и търсят сърца
съвършени разположени към Него, за да се показва Той е милостив. Това е истината. Бог обикаля и продължава да търси и днес сърца. Това, което докосва хората е благовестието. Бог е дал достатъчно време на всеки един човек и никой няма да има един извинение за това, че не е приел Господа във времето, когато Бог го е посетил. А всеки човек трябва да разбие истината. Исус Христос дойде умре и за теб и заради мен. От тебе зависи. Искаш да живееш с Него или искаш да си прахосваш нити на тази земя, седвайки суетите на този свят. Много е важно решението, което взимаш. В Галатени, когато става дума за благовестието, апостол Павел, който на времето е учил дозет на Гамалил, това беше един философ на времето, Божий човек. И тъй като имаше много знания този човек, в един миг стигна до това, че това, което има, нищо не го ползва. Но това, което срещна и това, което преди, това е важното. И той сам каза в Филипяни, всичко считам за измет. Всичко в този свят. Всичко, което съм имал, всичко, което съм придобил, всичко това, което съм имал като почет, като уважение, няма ползва. Кога ползва? Ползва да следва Христа и да го познае и да бъде Негов. Помните в пътя за Дамаск, апостол Павел какво направи? Гонеше църквата. Беше най-ревностният гонител на църквата. Най-ревностният. Той имаше там определен район, който да гони. Той искаше писма да отиде и по други градове. Да продължава да гони църквата, като ми ще прави добро пред Бога. И когато в един миг срещна една светлина и падна, и тогава чудо ми, сам ли? И тогава сега събра, кой си ти, Господи? И той му каза, аз съм Исус, когато ти гониш. Тогава Савел ослепя, имаше 3 дена на общение с Бога. И след 3 дена Савел стана друг човек. Кой искам да каже? Не можем да повярваме Господа, да го приемем, да го срещнем и да останем същите. Там, където се били. Напротив, Бог иска да се променяме. Именно Божието Слово, благовестието е това, което иде към нас и днес. И то ти казва, че ако днес си бил греха, днес вече имаш друга алтернатива, друга възможност. В Галатени апостол Павел казва така, но ако се Галатени 1:8-12, но ако сами ние или ангел от небето проповядат друго благовестие или друго слово. Вижте, това е сериозно, ще ви кажа защо. Много пъти хората казват, времената са други, не са като преди 2000 години. И словото вече не е толкова актуално. Трябва да се промени. Сега младите хора не трябва да се въздържат от толкова, трябва да много по-свободно. Чувам какви неща. Църквата трябва да се разкрепости. Чуват са такива думи от всякъде. Аз трябва да кажа, църквата е това, което Бог е казал в Словото Божие. И тези, които уседат в истината, уседат в вярата, уседат в истинска слово, те ще бъдат небето. Не тези, които правят компромиси. Вие така, че компромисите не водят към небето. Напротив, компромиса разширяват пътя. Словото Божие каза, има тесен път, има малцинци, които го намират, има широк път, който води в погибъл. Така че наистина трябва да дадем равносметка какво се деме и как живеем. И тук казва така, както и сега, казвам отново, ако някой ви проповяда друго благовестие, освен това, което приехте, нека бъде проклет. Това са много силни думи. Апостол Павел проклина всеки друг човек, даже и ангел от небето, ако говори нещо друго, освен това, което е написано тук. Защо? Вижте сега коза. Защото на човеци не искам да огонича сега или на Бога. Или искам да окажа на човеци. Ако бях още окажа на човеци, не щях да съм Христов слуга. Винаги пред човека стои дилемата. Или да бъде огонен на всички хора, или да бъде огонен на Господа. Искам да ви кажа, че когато човек се стреми да бъде огонен на Господа, той винаги ще има и противници. Знаете, пред време така бях учил в един опис на един пастир и така много хубави думи, които ми останаха в сърцето. И той каза така, най-лесният начин да се проличи, когато се опиташ да бъдеш добър на всички. Или огонен на всички. И няма как. Просто бъди добър пред Господа и проповядай Божието Слово. Ако някой има съвършена доброта, това е Бог. Бог е съвършен и в доброта, и в любов и в милост и всичко. Така че наистина не си опитайте да огаждате на човеци, опитайте се да огаждате на Бога. Ще ви кажа защо. С малко ще наистина ще спира на тези неща. Понякога има хора, които ни започават истината и казват, видиш някой с проблем, има някой да ви каже, ела при Бога и ще се оправи. Това не е благовестие. Това не е благовестие. Никъде Господ ни казва, че всичко се роди в живота ни. Ние понякога си искаме да бъде всичко наред. Обаче не е всичко наред.
И тук каза така. В Деяния 16 глава, 21, тук се говори за апостолите, които проповядваха и после се връщаха обратно при тези църкви, които се бяха създали ученици. Се казва, искам малко да научиш. И след като проповядваха благовестието в този град и придобиха много ученици, върнаха се в Листра, Икония и Антиохия и утвърдяваха душите на учениците, като ги обещаваха да постоянстват на вярата и ги учиха, че през много скърби трябва да влезат в Божието царство. Сега дума, човек тръгва след Христос, трябва да знае това, което го очаква. И Словото Божие казва, че най-големите врагове понякога на самия християн са именно хората в домовете ни, в къщите семейства. Сега може да звучи малко така тежко като слово, обаче сам Господ казва в Матея 10 глава от 34-36 казва така: да не мислиш, че съм дошъл да поставя мир на земята и да поставя мир, а нож. И продължава: защото дойдох да настроя човек против баща му, дъщеря против майка и снаха против си кърви и неприятели на човека ще бъдат домашните му. Защо? Вижте, вярата в Господа е раздел на зветима. Аз прямо казах, не може да бъдем угодни на всички и да бъдем угодни на Господа. За жалост, така се получава. И дявола понякога наранява нашите най-близки поради това, че не си вярвали на Господа. Ще ви кажа какво значи това. Преди имаше въпрос към един пастир в интернет и той каза така: защо прямо дявола наранява нас, наранява цялата? И той каза така, това са него думи, аз не искам да ги преписам себе си. Той каза така: Бог не е създал по Божий образ и подобие. И тъй като дявола не може да пречи на Бога, но той може да причини нещо на тебе и на децата си. И сега понякога виждаме болести, нараняване, наскърбяване, изпитане. Това са реално следователни. Сега има много въпроси, които казват: защо Бог, като е толкова добър, ни примахне дявола? Аз не знам, че го примахне. Аз нямам въпрос всички въпроси. Но има отговор на един въпрос, че ако човек повярва в Господа, той става Божие дете. Това е истината, когато се покая. Йоанна 1, 12, 13, Божието Слово казва така: а оние, които го приеха, Бог даде право да се нарекат Божии чеда. Аз това го вярвам, че така. Вярвам, че са Божии. И Словото Божие каза: ако вие, кои сте зли като по природа, знаете да давате добри неща на чедата си. Когато и те ти пръскат хляб, няма да виж камък. Когато пръска риба, няма да виж змия. Той каза: колко повече Бог, който е добър, няма да даде добри неща на своите деца. Така че наистина трябва да вярваме, че е Божий, той е нашия баща, и трябва да вярваме в Божията милост в живота ни. Разбира се, аз имам един заден стих, Римляни 8:27. Там каза: всичко съдейства за добро на тези, които любят Бога. Няма че през кой ще премина тази земя. Важното е един ден да бъда в небето. Това е истината. Слава да бъде, Господи. Имам тази благовест и дава тази увереност, че ние ще бъдем там. А относно отношенията, които може да имаме в този свят понякога, които може да ни харесат. Йоанна 15 глава, 18 до 21 стих. Тук сам Господ говори какво може да очакваме от този свят като отношение. Йоанна 15 глава, 18 до 21. Ако светът ви мрази, знаете, че мене преди вас е намразила. Ако бяхте от света, света ще да люби своето. А понеже не сте от света, но аз ви избрах от света, затова светът е мрази. Помнете думата, която ви казах: слугата не е по-голен от господаря си. Ако мене гониха, и вас ще гонят. Ако са опазили моето учение, и вас ще пазят. Но всичко това ще ви сторят поради моето име. Това е истината. Значи, така че трябва да бъдем готови на всичко. Относно спасението в Деяния 4 глава, 12 стих, Деяния 14, там апостол Петър, проповядвайки, каза така: и няма друго име дадено за спасение между човеците, освен името нашия Господ Христос. Няма друго име, разберете, няма друга възможност, няма друга алтернатива. Нито Мохамед, нито Кришна, нито Далай Лама, който да е. Няма такъв, който е дошъл на тази земя и да каже: аз умирам за своите грехове. Това го прави само Господ. Само Господ Исус Христос остави небето и дойде на тази земя, за да умре за теб и за мен. Сега, когато отнася за словото на кръста, това, което направи Господ на кръста, някой ще каже: защо е толкова елементарно?
Защо има хора, които не вярват? Да, виждаме наистина навсякъде, църкви се нашепа, а света е толкова много. Живее си живота. И самото слово тук ни дава едно разграничение. Първо Коринтияни, 1 глава, 17-18 стих, апостол Павел пише така. Защото Христос не ме е пратил да кръщавам, но да проповядвам благовестието. Не с мъдри думи, да не се лиши Христови кръст от значението си. Значи, кой сте да кажем? Христовото слово трябва да бъде проповядвано елементарно и простичко. Да ви кажа, много пъти слушам много сложни думи, които ме трудно да ги разбира. А и тези думи не променят никога разбирателно. Нека винаги се опитаме с Божията помощ, колкото можем по-простичко да кажем нещата на хората около нас. Ще ви кажем, Господ Исус Христос дойде на тази земя при най-обикновените хора. Словото Божие да не каже, че бяха неграмотни или учени, рибари, такива бяха Словото Божие към тях. В Деяния 4 глава 12-13 каже, че бяха неграмотни и учени. Обаче ти дошли при тези хора и им каза блага вест, те оставяха рибата и те да Христос. Кой искам да каже, когато човек разбие това, което е правил Господ Него, въобще не се притеснява да го последва. Въобще не мисли, просто вярва в Бога и тръгва след Него. И тук се казва така, самото слово какво прави? Вижте, защото словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а за нас, които спасяваме, то е Божия сила. Виждаме едно и също дело. Нещо като беше направено на Голгота. За едни хора, това е безмислено нещо. Някои хора казват, там събират се, молят се, правят неща, кой ги знае за какво правят? А други хора казват, вижте, вие живеете живота, не се занимавате с тези неща. Искам да ви кажа, че алтернативата е лично пред всеки един човек. Или избираш вечността и живееш за Господа, или избираш този свят и живееш и погиваш един ден. Това е истината. И тук Словото Божие каже, Словото Божие за един мъдрост на спасение, за други е безумие. И избора е отново всеки от нас. И сега апостол Павел, който имаше достатъчно мъдрост да говори много умно, да покаже себе си, колко много знае, той смири себе си и се направи много елементарен. Вижте, в 1 Коринтияни 2 глава, първите 5 стиха се казва така: и аз, бате, когато дойдох при вас, не дойдох с превъзходно говорене или мъдрост, да ви известя Божията тайна, защото бях решил да не знае между вас нещо друго, освен Исус Христа и то Христа Господ. И после продължава: аз бях немощен между вас, страхувал се и много треперех. И говоренето ми и проповядането ми ставаха не съмнително думи на мъдростта, но с на дух и си от сила, за да бъде вярването ви, вижте какво се казва, основано не на човешка мъдрост, а на Божията сила. Апостол Павел не искаше да ти там да им каже много високи думи и хората да кажат, право е, точно голяма работа. Напротив, той искаше да каже всичко толкова просто и елементарно, да може всеки един да чуе, да разбере и да направи своя избор. И аз благодаря на Бога, че всеки от нас е направил свой избор, днес когато стои тук на това място. Именно тази благовест, която остана Христос, те е до всеки един от нас и днес. И ни дава възможност, чувайки, да я кажем на хората, които са около нас. И вижте, всичко е толкова елементарно. Римляни 10:12. Апостол Павел каза така: който призве името Господне, ще се спаси. И сега идва въпроса: Христос за всички не умря или само за една група хора? Сега има и такова лъжеучение, че едва не Христос ще спаси само избраните. И сега идва въпроса: ама дали аджеба ние сме от избраните или сме от неизбраните? Аз искам да кажа, в Словото Божие няма никъде хора, които да не се избрани. Напротив, Словото Божие казва, че Христос умря за всички. Избора го остава не да го правим за себе си. Дали искаме да вървим, дали искаме да вървим. И тук вижте, че когато Бог говори за спасението, винаги говори за всички хора. Ще дам стихове това, което говорим. Първи Тимотей 2:4-6. Тук се казва: Бог, нашия Спасител, който иска да се спасят всички човеци и да достигнат до познаване на истината, защото има само един Бог и един ходатай между Бога и човеците, човекът Христос Исус, който като своевременно свидетелство за това даде себе си откуп за всички. Виждаме, че Христос дойде, умря всички, даде себе си откуп за всички. В Деяния 17 се казва, че Бог проче, без да държи бележка за времето на вашето незнание, заповядва на всички, отново всички хора навсякъде да се покаят. Виждаме, че Божията воля е всеки един, който чуе благата вест, всеки един, който повярва, да има този вечен живот, да се покая. Слава да бъде Господа. А относно благовестието, каквото ще уча благовестието, искам да кажа няколко думи. В 1 Коринтияни 15 глава,
Първо Коринтяни 15 глава от 1 до 3. Тук се казва така. Още, братя, напомням благовестието, което ви проповядах, което и приехте, в което и стоите, чрез което се изпасявате, ако го държите, според както съм ви го благовестил, освен ако сте напразно повярвали. Защото първо ви предадох онова, което приех, че Христос обряза греховете ни според писанията и така нататък. Продължава. Що ви казвам тези неща? Апостол Павел казва, ако някой от вас не са напразно повярвали. Ще ви кажем, последно време става много модерно. Виждаме управници, президент, парламента, правителство. Всеки свещеничи хора да ходят на църква. Добро е, да. Обаче добре е не само да ходят. Добре е да вярват. Добре е да се покаят за греховете си. Добре е да станат нови създания в Христа. И Библията каже, че ако тези хора се променят и нации. Защо? Защото Словото Божие каза, блажен оня народ, чието Бог е Господ. Може да си представите, ако тези хора, които управляват, имат страх от Бога, кога ще направят тази приватизация, за да вземат парите? Или кога ще направят нещо, което е грях пред Господа? Разбира ще да го правят. Зато Библията казва, не да ходя, а понякога съм чул много думи. Бойко така, този така, не така. Разберете ме. Бог не е дал да се никога, разберете ме. Библията казва, молете се за вашите отправници, за да приемете тих и спокоен живот. Това е Божието Слово. Нас не даде да съдим този и онзи. Даде да се молим, Бог да ги допрости и да ги промени. Това е истината. Слава да бъде Господа. Сега, има един си, който казва, Божието царство се благовестява и всеки на сила влиза в него. До сега говорим колко е просто, колко е лесно на всички, а сега Словото Божие казва, на сила влизаме. И как тогава, ако е всичко толкова на сила, как ще стане това нещо? В Лука 16:16. Лука 16:16, Словото Божие казва така. Законът и пророците бяха до Йоан. От тогава Божият царство се благовестява и всеки насила влиза в него. Значи това, което трябва да насили човек, знаете кое е? Това е именно покаянието. Да има, както има се говорихме, истинско покаяние. Да има плодове достойни, които наистина са на покаянието, което сме казали. Не само на думи, но да има и променен живот. И понякога, за жалост, покаянието стига само да една добра изповед и спира оттам. А покаянието е нещо много повече. В Притчи 20:13 Божието Слово казва така: който крие престъплението си, няма да успее. На който изпяда и остави, ще намери милост. Виждаме, не да крие пред Господа нещо, което Бог го вижда. Напротив, да го кажем пред Господа. Слабост, порок, грях, да го изпядаме и да знаем, че ще получим милост. Слава да бъде Господа. Искам да кажа 6 стих в Притчи 29, с което мога да завършим. Притчи 29. Отново говори за нашето отношение към греха. Притчи 29. Кой може да каже, очисти сърцето си, че съм от греховете си? Има ли такъв човек, който да може сам да се очисти, сам да се оправи? И няма как. Колкото и хубаво да бъдеш външно, вътре няма как да се промениш. Единствено Бог, чрез Словото, чрез Духа си, ни променя и ни прави нови създания. И Словото Божие каза, ако някой е в Христа, той е ново създание. Старото премина, ето всичко стана ново. Слава да бъде Господа. Нека Бог да благослови. И така искам да завърши един стих, Евреи 12, да? 4 стих, там писател на Евреи каза така. Това като нещо, което е като съвет, като насърчение, за да продължим да вършим това, което правим. Каза, не сте се още съпротивили до кръв борбата си против греха. А с толкова горе. Бог ни е дал сила, Бог ни е дал възможности, да можем това, което Бог ни изобличава чрез Духа си, чрез Словото, да го изпълним пред Господа и да го изоставим. Нека Бог да благослови. Искам да кажа, че пътя към небето не е никак лесен, но е славен. И трябва да ви кажа, като си представя на тази земя, колко малко ще живее и колко много няма да има, по-добре е да изберем това, което Бог ни го дава. И кажа, Господи, искам да възстая вечността. За много хора той е свет всичко. Обаче, трябва да кажа, аз съм човек, който смятам, обичам да смятам, и направих една сметка и си казах, добре, една година човешки живот, това са 365 дни. 10 дни човешки живот са 36 500 дни. 100 години човешки живот,
36 дни, 36.500 дни. Това са 100 години човешки живот. 36.000 дни, помните колко малко. Кой живее днес на 100 години? Говори като цифри. Това е живота на всеки един човек, максимум. А Бог ти каза, имаш вечен живот. И от тебе зависи дали ще го приемеш или ще го отхвърлиш. Слава да бъде Господа. Нека сега се помните.